Стален ментал брейкдаун, брате. Някакво остали. Имам някаква много гадна пъпка на челото, фак. Ти си мина. Това не е пъпка, това е лицето си. Fuck you, man. Здравейте, пичува, в това видео ще ви представим каква всъщност е разликата между 3070, 3080 и 3090, като за целта сме избрали ни от най-наядените карти и най- така как да кажа, тежкарската фирма на пазара от сумата и време на сал, що се отнася за Nvidia видеокарти, а именно EVGA и тяхната For The Win серия. В случая тук имаме For The Win карти на 3080 и 3090, т.е. 3080 и 3090 и XC или Extreme Clock 3 на 3070. Това е така, защото де знам, защото такива карти не даха, брат, безплатното връщат се, да. Кога да ви кажа? Няма значение, тая карта не отстъпва по нищо на тия карти, ще видите след малко защо. Що се отнес до For The Win серията на EVGA, както знаете, те са едва ли не топа на топа, що се отнес до охлаждане за видеокарти. Аз лично съм имал 780-ка, мисля, че на EVGA For The Win, която беше Thick Boy, се беше и такава. Имал съм 1080. Имал съм, не 20 серия всъщност на EVGA не съм имал, но съм пипал. И в случая имаме и 300 серия, които са, меко казано, чудовища, смисъл, вижте го, това нещо е 3 пръста дебело, радиатор. Радиатор е алуминиев, вътре имате никелирани медни тръби и меден фронтплейт, който не е никелиран в случая. Разбира се, имате и бакплейт, който от това, което виждам, не служи за охлаждане, тъй като няма термопадове. Да, няма термопадове, но пък има RGB лого, което свети, така че термопадове са без значение, защото имаме RGB. Както знаем, RGB-то духа свети, охлажда и дига FPS. Това трябва да го знаете вече. Ако не го знаете, пичове, разгледайте всички видеа в нашия канал, това го обясняваме много навътре в нещата. Вентилаторите на EVGA са стандартните от тяхната 20 серия. В случая тези вентилатори спокойно мога да кажа, че са едни от най-тихите на пазара, като предлагат доста добър статик пречър. Да, heat ledger. Няма значение. Предлагат доста добър статик пречър, което, както знаете, е важното, когато охлаждате един радиатор. Разбира се, дизайна на картите, като го видяхме за първ път на снимка, честно казвам, на мен не ми харесва, защото от тази страна, както виждате, на мен лично ме напомня задница на кола и по-точно на Lamborghini. Това, което може би знаете, EVGA и J2Sense и Fractal Design имат някаква такава въртка с колите и по-точно спортните автомобили. Лично на мен това не ми хареса, но като го видях на живо, или по-точно като ни ги даваха, някак си почнах да ги харесвам. Не, шегувам се. Наистина, дизайна е по-малко агресивен. Имаме по-smooth edges или по-гладки повърхности. По-зоблен е дизайна. Най-интересното нещо, според мен, специално за дизайна на For The Win, беше тази сребърна линия, която се прилива и в ръба на картата. Както виждате, в принцип тя е сребърна, но като я включите, се получава ето този изключително приятен RGB Wave ефект, който, разбира се, може да си контролирате през софтуер и така нататък, но това е най-смут RGB-то, което сме виждали на видеокарта до момента, и най-важното е addressable. Що се отнася до портове, всички 300 серия карти идват с един HDMI и 3 дисплей порта. Нямаме Type-C този път, който се ползваше за VR хедсети, но това с VR, човек, е малко странно. Как да ви го обясня? Аз лично не познавам човек, който ползва VR headset и то с Type-C. Какво да ви кажа, имаш някакви оплаквания. Все от хора, които никога не са ползвали VR headset, но да оплаквания в интернет винаги има, така че няма абсолютно никакво значение. В случая на 3070-ката, която е Extreme Clock, имате абсолютно същите портове, както казах. Отново цялата 300 серия ползва едни и същи портове. Ако имате нужда от повече портове от 4, си вземете още на 3090-ка. Това е, съжалявам. Аз също ползвам 4 монитора, той ползва 4 монитора, всъщност твоите са. Да, 4 и има място за още един, тъй като е с 1080 Ti. Това може би един даунфал на тези карти, но who fucking cares, man? Вие играете Fortnite на някакви картофи. Какво си говорим заобщо? Друго нещо, което е в повече обаче на тази видеокарта, са Power Connectorите. Както може би знаете, EVGA For The Win серията идва с два биоса. Единият е нормален, другият е OC BIOS и се, как да кажа, се свичват, когато картата е изключена. Напомням, картата е изключена, за да избегнете всякакви гадости, които могат да се случат с вашата карта. На изключена карта е, тук имате едно малко копченце, което има лоша навик да се чупи, но в случая тези още не са се чупили. Като го свичнете, е така, надясно към OC мода. Съответно, картата ви се префлашва, поне 3090-ка става с 1450 W BIOS, братле, дето падат всякакви захранене под 1 кВт. Сега е тук. Хората, които ми казаха, ти нормален си 1 кВт захранене, маняци, мога ви кажа, дръжте се за палците, защото 1 кВт захранене на 3090-ка може да не ви е достатъчно, зависи какво ползвате на вашия компютър. Слагате един тредрипер на 3090-ка и сте приключили филма, 1200 Вт платина, поне! Поне! Що се отнася до охлаждащите способности на For The Win серията?
сами можете да видите чартовете, картите не надвишават 72 градуса поне 3090-ката, а пък 3080-ката не може да стигне и 70. Това е. Имайте преди, че 3090-ката е доста по-наядена от към памети, които всъщност да, излучват по-голямата част от топлината в самата видеокарта. 3090-ката разполага с 24 гигабайта RAM, а 3080-ката с 10. Аз лично си мисля, че за 4K 10 гигабайта VRAM може да са недостатъчни, но... Абе, усеща се разликата, честно да ви кажа, особено като кранкнете новите заглави на Ubisoft на Макс, но при тях нищо не е достатъчно, дори да имате 3090-ки, така че там някакво се направи. Иначе 3080-ката също си оставя един доста добър вариант за 4K гейминг. Що се отнася до MOS-каповете и MLCC-тата, с които разполагате, или по-скоро кондензаторите, които EVGA са предпочели да сложат на тези видеокарти, имаме 4 MOS-капа и 2 MLCC-та. Сега някой ще каже, N-Square има само MOS-капове, пък другите имат само MLCC-та. Пичо, това няма абсолютно никакво значение. Такива изказвания са каяха в началото на 300 серия, смисъл още като излязаха, че просто аз исках да направя едно видео по въпроса, където храня много хора. Но реших да не го правя, защото тия много хора се оказа, че са потенциални спонсори. Не е окей. Знаете, как е, но може да си поговорим за тези неща в нашия Discord сервер, който има долу в описанието. Е по-мазен шаутаут, нямаше как да стане. Що се отнася до 3070-ката, 8 гигабайта GDDR6, не е 6X, т.е. тя е малко по-хладна, но и малко по-бавна. Разбира се, тя трябва да се справя едва ли не със същия перформанс като 2080 Ti, което в някои случаи е така, в някои случаи не е така, понякога е по-нагоре, по-надолу. Общо взето, кажи вече на едно ниво, за значително по-малко пари, както знаете. Охлаждането в случая е напълно достатъчно и 3070-ката, както може ви предполагате, като най-слабата карта от трите, държеше и най-ниски температури, но съответно и най-нисък FPS. Което за играчите на Fortnite няма да окаже толкова голямо влияние, тъй като вие най-дали очаквате на 4K 500 FPS. Или пък който го очаква... Да. Що се отнася до дизайна, малко по-изчистене, нямате RGB-то отпред, единственото нещо, което свети в RGB на тази карта е логото на EVGA и то не е addressable, просто си е на color cycle и си сменя цветовете и е малко по-скучно от на Fordowin серията, затова Fordowin се казва Fordowin. Да, но пък това, което казва колегата е, че картата е малка и влиза навсякъде, това както искате го разберете, аз лично с големи карти нямам проблем, тъй като той спада по малките кутийки, аз спадам по големите неща и големите тези аз. Та маса ми е малка вече, трябва да сменяме. Нали така, остей, че е надръв. Малка на кутията, нормално. Малка е, служива до тая, не, не. Общо взето, когато си взимате тези карти, гледайте размера на вашата кутия. Това е много важно, каква е максималната височина, не дължина, височина на картите, които кутията ви могат да поемат, защото като сравним двете карти, ето така ще ви ги сложа, виждате, че Fordowin е едни два пръста по-висока, което означава, че може да не може да се затворите странишния панел, което не е чак такъв проблем, като се замислите, много хора сме играли без странични панели, защото нямаме вентилатор в кутията, или скоро ще направим видео за най-добрата кутия, която човек е измислил, а именно кашона. В случая 3070-ката идва с два power конектора, 2x8, дърпа по-малко ток, определено не 450 W и няма да имате нужда от 750 W захранване, за да я подкарате. Мисля, че 650 W тук са ви повече от достатъчно, имайки предвид какъв перформанс ви предлага и какъв power draw успяхме да отчетем ние. А именно, малко над 320 W. В най-напечените моменти. Що се отнася до принципа на охлаждане, сега някой ще си каже, това са стандартните радиаторчи, три вентилатора, които духват. Да, но и трите карти в бакплейта си от лявата страна имат дупки в PCB-то, т.е. въздуха преминава и отново имате нещо подобно на ефекта на Founders Edition-ите, това се среща при доста от 300 серия aftermarket картите и мога да кажа, че определено върши някаква работа, най-малкото помага ви за въздухопотока в кутията. След като се обяснявах почти 10 минути, нека преминем към тестовете на игрите, които вие очаквате. Първата игра, която тествахме е Assassin's Creed Valhalla, естествено на утра, защото тестваме карта за понад 1000 лева. Пичове, няма как да ни очакваме да играем на утра. Разбира се, на 4K най-добрата карта беше 3090, като тя извади 58 кадра на, пак казвам, на утра настройки и 3080-ката успя да извади 53, а 3070 следователно 45 кадра, което отново е плейбъл, имайки предвид, че Assassin's Creed е стори дебилен игра и 30 кадра са напълно плейбъл в този случай. Що се отнесе до втората игра, която тествахме, именно Shadow of Tomb Raider, там 3070 успя да извади 60 кадра, стабилни, 3080 успя да извади 86, а 3090 извади задоволителни 93 кадра.
Watch Dogs Legion е едно от последните заглавия на Ubisoft, което е най-неоптимизирано от всички игри, които сме тествали днес. И дори 3090 се запълна да изкарва на 60 кадра, като съответно имахме стабилни 54, 3080 съответно държеше 50, а 3070 скромните 34 кадра. Пичове, тая игра яде карти за закуска. Последната AAA игра или AAA заглавия, което тестахме, беше Red Dead Redemption, тъй като той е доста деманник и на процесора. На Red Dead Redemption 4K Ultra настройки 3070 успя да извади 54 кадра, което мен лично ми учуди. 3080 69, а 3090 извади 60 кадра, което е изключително странно. Имайте предвид, че нали, се очаква да вади повече кадри от 3080, но явно в Red Dead Redemption нещата не стоят точно така. Преминаваме към по-компетитив заглавията и моето любимо в случая Warzone, където на 4K 3090 държеше 114 кадра, което е напълно достатъчно на ултра настройки, вие да можете да се цепите глави с снайпера от половината мап, без изобщо да усещате никакъв лаг. Разбира се, 3080 извади 101 кадра, а 3070 държеше 54 кадра, които отново лично според мен са напълно плейбъл. Що се отнася до любимата игра на всички малки деца? Това съжалявам, но някакво остане. Fortnite 4K Competitive Settings. Competitive Settings. Демек всичко на лоу, view distance са на макс, 3D рендера на макс, 3D resolution на макс, но както там, ви се знаете какво е това. 4K Competitive Settings, 3070 вадеше 421 кадра, като не падна под 100. Имайте в предвид, че 3080 вадеше средни 336 кадра, което е много супер странно, но пък при 3080 не паднахме под 200 кадра. А 3090, сега тук някой ми беше питал как може играта да... Искам Fortnite да не ми пада под 250 кадра. Няма проблем, човек, тази карта е за тебе. 460 кадра средни и 324 кадра минимални. Пичове, ви, за какво са ви тия кадри? Не знам, но аз ще спра човека да си дава парите. Няма абсолютно никакъв проблем. Видяхте какво ви трябва, за да цъкате Fortnite на 360 Hz в монитор. Заповядайте, продават се в магазин на ArdisBG, които са спонсори на това видео, за което изключително много им благодарим. Без тях нямаше да можем ние да ви предоставим този така полезен за вас контент, а именно какво ни трябва, за да играем Fortnite. Що се отнася до RTX, за който съм абсолютно сигурен, че на всеки един от вас му пука, защото всичките играете с RTX на 4K, братле. В Shadow of Tomb Raider, понеже Watch Dogs не искам изобщо да го споменавам, ще ви покажем неговата графа, но аз няма да говоря за него. В Shadow of Tomb Raider с RTX 4K Ultra настройки 3090 извади 57 средни кадра, като не падна по 43, 3080 се представи с 53 кадра, като държеше 40 минимални, извинявам се, а 3070 държеше 37 кадра средни, като на някои места падаше под 26 кадра. Разбира се, настройките на RTX бяха направени без DLSS, тъй като тестваме RAW 4K RTX. Това беше да видим колко може да изтормозим тя карта. С DLSS много ясно, че е по-добре. Ако искате тестване на DLSS, пишете долу в коментарите. Що се отнася до машината, на която правихме тестовете, тя разполага с последния Ryzen 5800X, който турбобустото 4,8 GHz. И както споменах в моите стори в Instagram, ако не сте ми последвали в Instagram, мога да направя долу в описанието, убива i9-ки, братле. И то не е коя да е i9-ка, 10-900K. Която е с две ядра повече, но пак пада в мултископ от този процесор. Смятайте за какво става въпрос, просто приключваме темата. Intel повече не съществуват на пазара в високия клас. Толкова. Що се отнася, разбира се, до RAM памета, 32 GB RAM, G-Skill, много ясно, че G-Skill, братле, що да не е G-Skill. И Taichi Dano X570. Що се отнася до EVGA, пичове, това е една марка, която се доказва на пазара от толкова много години. Те правят топ видеокартите, да не говорим, че ако сте чували за Kingpin, Kingpin е топ оверклокър на GPU-та, т.е. той държи рекордите от, вече мисля, че повече от 10 години. Само, what the fuck, ти помниш ли кога за първ път чу за Kingpin? Смятате, значи горе-долу наистина почти 10 години Kingpin вече държи рекорди за най-наклоканите GPU-та и разбира се, скоровете в лидербордовете са негови. Можете да влезете в 3D Mark да видите за какво става въпрос. Пичо. Той работят с тях, Kingpin картите се произвеждат от EVGA и разбира се всички чипове, които EVGA изимат, особено за фордовин серията им, са топ ноч, т.е. те би трябвало да се колкват най-много, да имат най-голям потенциал и така нататък. Още взето EVGA са едни доста добри карти, фирмата се е доказала на пазара от толкова много време и са правили толкова качествени продукти, че не мисля, че има смисъл да ви обяснявам за какво нали, и да е реч в случая. Ако не знаете кой си EVGA, излезте от камерата, в който живеете. Това ще ви кажа само.
Ако това видео ви е било полезно, включвай, можете да дадете един лайк и разбира се, можете да поздравяте с нашия промокод в ArdisBG, като по този начин съпортвате изключително много нас и канала ни, а на тях искаме да им благодарим изключително много, защото заради тях имаме възможността да правим контента, който на вас ви харесва и ви е полезен. Долу да ни кажете коя е вашата любима марка, какво мислите за CVJ, какъв е вашия експеринс с CVJ, бихте ли си взели 300 серия и каквото още се сетите. Благодаря, че гледахте, пичове, аз бях Ванката, Сета План. Чао, чао!